Тайната на разкопките няма да бъде разкрита. Жилата на прогреса ще бъде прекъсната. И градът никога няма да види своя възход. Имаме си работа с толкова бездарна аркана, а още не сме я хванали. Там някъде трябва да е. Към иглика. Курката и въртеното не са обикновени инструменти. Те са ключове към самата тъкан на времето. Ти получи честта да ги управляваш, но ги използваш безразсъдно. Не трябваше да се връщаш толкова назад. Векове. Това вретено щеше да излети. И все пак остана повече от 3 минути. Погледът ти ме следи, дори когато полагаш усилия да изглеждаш равнодушна. Знам, че те привличам. И чувството е взаимно. Тази нощ Алекс ще отвори портала и ще премине.